Сънувах страшен сън. Направо, кой така. Значи, ти умря. В съня ми. Да. Умря. Камион там остане. Мама. Да. И нали почина. Те стана, че умря. И оди може се събраха, аз лайфове правя в TikTok. Викам, тървах се, да, базикам се тук. Нямах такова нещо. И такова, отидох в лоджията там, 200 човека са събрани, такива. Нали? И такова ми. И сложихме търговата, тамата погрева една светлина, те излиза постоянно, нали, не мога да разбера за какво става въпрос. Лоджията пак там седнал чете. Викаме в лоджията, нали, ще ела да видиш тук какво става. Свети, бе, свети. И как бе, нали? Може да съм станала на ангел, бе. И там лоджията после, нали, каза да видим такова то пък. На камиона фарал съм в тебе. И свети. Да си поела късмета, че и на сън лошо не може да ме издокара. Какво му направих? Бъбрека ли му иззад? И на сънищата пак не може да му оби, приятели. Демек, вечната любов. Значи аз като ще тръгвам да умирам, ще го фана за врата и той се смели, ще го викам. Нали знаете, когато сънувате, че например някой е умрял, Демек, нали му се удължава живота. Демек има да страда с мене. Има.